Току-що президента на Република България, господин Румен Радев, постанови и възложи на мен, след решение на парламентарната група, след подписване на коалиционното споразумение с Обединените патриоти, да съставим правителство. Коалиционното споразумение го подписахме малко по-рано. Опитали сме се да изчистим всички възможни детайли, които да гарантират стабилно управление. Сега имаме няколко дена да го изпълним и с съдържание от кадри, експерти, политици, да има баланс в него. И най-вече, което искам и днеска сигурно и утре ще отвориме темата, не като министерство, а като екипи, да могат да сработат добре хората, които ще вземат министерски, замминистерски постове и вице-премиери. Съответно и по приоритетите в програмата, но ако можем да ги определим като клъстери, отделните теми, много е важно вътрешен министър, социален министър, финансов министър, здравен министър, да работят заедно, за да може това, което сме описали двете партии в програмите си, да учат децата, да се премахне неграмотността, да стане така, че да не следват парите само ученика и качеството на образованието да е добро и съответно пък там, където е необходимо към родители, които не осигуряват възможността на децата си да учат, да се оказва необходимата принуда. И затова е необходимо тези няколко министерства да работят заедно. Съответно пък много се заговори за фалшиви, повтарям три пъти фалшиви инвалидни пенсии, защото има и много хора, които живота така е, се е стекал за тях, че имат нужда от подкрепа, но там, където има злоупотреби или буквално корупция, това трябва да бъде премахнато. И затова казвам, че трябва да се мобилизират силите на няколко министерства, за да сработи програма. Същото в сферата на финанси, икономика, инвестиции, административна тежест. Тъй като ние многократно в предизборната кампания говорихме за това как да облекчиме хората и бизнеса в издаването на документи и тази бюрокрация, която мъчи всички. Съответно пък вътрешно и правосъдно министерство, продължаване на реформата в съдебната система, промени на законите, това, което дълго и на широко в нашата кампания говорихме. Така че следващите дни ще се занимаваме с това най-подходящите, най-подготвените и в същото време във възможност да работят в синхрон хора, защото българските граждани в тази тежка и, ако щете, вътрешна и международна обстановка очакват от първия ден да се почне да се случват нещата. Така че приехме мандата, ще поработиме върху него и в най-кратък срок, станаме ли готови, ще информираме президента за следващите процеси. Имена мога да напиша днес, сигурно и Обединените патриоти на един лист и да ги представяме, но това не е сериозно. Вече имам достатъчно опит и знам, че ако не се подредят така, че да работят в екип, се получават отделни министерства. Ние целиме парламентарната група от ГЕРБ и Обединени патриоти и правителството с подкрепата и на Воля да направим така управлението, че да дава веднага резултат. И трябва толкова енергични хора да се намерят. Имам ги в главата си, имам ги и патриотите, но когато се прави нещо съвместно, следваме европейския принцип. Докато всичко не се договори, нищо не е договорено. Мога ли? Конституцията определя 7 дни. Така че имаме време да действаме, така че да направим нещо добро. Това го има в споразумението и аз ще настоявам сега и пред колегите Обединени патриоти да го огласим. Защото там е казано ясно,
министрите и броя на министрите е ясен. Четирима вице-премиери. И сега искаме така да ги подредим, че да могат да действат като един добър ансамбъл. Благодаря.